Наистина ли Васил Левски е намирал скривалище в манастира Света Петка? И как апостолът на свободата се прехранвал там? За тези неща ще ви разкажа днес. Останете до края, за да разберете кога е пребивавал Васил Левски тук и кога е напуснал. Здравейте, приятели, аз съм Наско и вие сте с втора част и с второто видео от поредицата Мистериите на България. За новите от канала, за тези, които са нови за канала, искам да кажа, че в Мистериите на България ви показвам едни места, за които от нашата родина, които би трябвало да научите всичко. Преди да започнем обаче, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката, за да ви излиза, когато качвам ново видео. И ударете един лайк, ако това видео ви е харесало до тук. Хайде, започваме. Първо ще ви покажа скривалището на Васил Левски, където е сега влизам в него. Което е интересно, но добряващо с скриващо мистерията за Васил Левски. Ето тук, скъпи приятели, се е крил Васил Левски, който е апостола на свободата, всеки знае. И всеки от вас знае, че са го гонили турците и от това се е криел. Сега излизаме от скривалището на апостола, за да ви покажа останалата част от манастира, за която трябвало да научите всичко. За да стигнете до манастира, ако сте от Асеновград, трябва да изминете по една пътека. Ще ви отнеме, мисля, че е 1 час. Не знам колко, но на нас не отне 1 час. Сега ще ви покажа църквата на манастира. Ето я. Има доста икони отвътре. И да. Това е тук някаква чешма с така. Самия манастир е много привлекателен, така че ви моля да го посетите, особено защото днес 15 февруари има не церемония, Васил, поход по повода на Васил Левски. И със сигурност сега ще чувате някакви звуци, ама то са отвънка. Защото така. Това беше за днес, скъпи приятели. Ако ви е харесало това видео, абонирайте се за канала с камбанката и оставете един палец нагоре. А сега чао и до нови срещи тук.